какво пише и как са си взимали решенията тогава и с какви аргументи. Аргументът за спиране на този грозен процес 64-та година е, че местните власти са тръгнали към смяната на имената и на идентичността неподготвени. Ние сме потомци на Сарсалтък. Ние сме по-различни от тези в Родопите. При нас няма да се случава 85-та година и там се случи. Дойде 84-та година, май месец, и тук този грозен процес. И Родопите се обединихме.